Все по-значимо е заболяването, което се причинява от човешкия папилома вирус, а именно рака на маточната шийка, защото той инвалидизира пациентите, отнема животи, а в по-млада възраст може да бъде причина и за невъзможност за създаване на собствено потомство. Ето защо е важно да се знае повече за човешкия папиломен вирус. Това е вирус, който се предава по полов път и инфектира лигавицата, епитела, кожата около гениталиите. Съществуват много видове човешки папиломен вирус и трябва да знаем, че около 40 типа от тях засягат гениталиите, а съвсем малка част от тях са високо рискови и могат да причинят рак при човека. Как да се предпазим? Това, което можем да направим, е да следим тялото си, но то не реагира с значими симптоми, които да подскажат, че има наличие на HPV инфекция. И все пак появата на генитални брадавици е ясен сигнал за необходимостта от профилактичен преглед в тази посока. Какви са изследванията, които може да се направят? Редовното провеждане на цитологично изследване под формата на конвенционална цитона маска или течно базирана цитология са методи, с които да се установи има ли изменения в епитела на маточната шийка. Това, което може да се направи, е да се вземе и цервикален секрет за ДНК типизиране и откриване на самите вирусни частици в лигавицата на маточната шийка. Превентивно е измислено и вече съществува възможност за ваксинопрофилактика. Ваксините, които съществуват, не могат да ни предпазят срещу всички съществуващи типове HPV, но най-високо рисковите, тези, които най-често се асоциират с човешки папиломен вирус, могат да бъдат неутрализирани при една успешна вакцинация. Кога е най-добрият вариант да се направи такава ваксина? Добре е да не са стартирани половите контакти и първият период, в който може да се направи тази ваксина, е между 10 и 13-14 годишна възраст, като в България тази ваксина е абсолютно безплатна и може да бъде организирано нейното поставяне през личния лекар, общо практикуващите лекари. Вакцинациите са 2 и се правят през 6 месеца. Редовното посещаване на акушер-гинеколог и взимането на цитона маска или течно базирана цитология, колпоскопската оценка, изследването за наличие на вируса в гениталния тракт на жената са категоричните методи, с които ние можем да контролираме появата на рак на маточната шийка. Заболяване, което за съжаление все още отнема много човешки животи, а България има какво да направи в тази посока, за да можем да намалиме риска от това.